Една тема поглеждаме към 22-ро училище, защото там няколко поколения, няколко випуска си спомниха за един човек, който не просто е продавал лакомства на учениците години наред, а освен това е подарявал и уроци по доброта. Става въпрос за Чичо Тони, който той разказва Благой Цицелков. Спомням се, че всеки път, когато влиза в магазин, той ни посреща с усмивка винаги. И даже когато, примерно, някой път сме се събрали парите, бяхме гладни, той ни даваше и ни казваше: нищо, утре ще ми дадеш парите. И така. Няколко поколения ученици от столичното 22-ро училище се срещнаха в скръбта си от загубата на своя Чичо Тони. Човекът, който всеки понеделник посрещал седмицата заедно с тях. Тяхната опора и доверен приятел в близкото магазинче до училището. Макар да си имат бюфет, в школото всички предпочитали да са при Тони. Миналата сряда магазинът на усмихнатия продавач се оказал затворен. Бързо се разнесла вестта за неговата неочаквана смърт. Още в голямото междучасие пред магазина му било осеяно с цветя и свещи. Всички сме отраснали с него. Той е тук, както се помним, 12-ти клас сме, всички сме минали всеки ден от тук, всички сме говорили с него. Когато ни е било трудно, не сме в час или пък просто сме закъснели, сядаме тук, пиеме кафе с него. Той беше част от нас. Не беше външен човек за училището, той беше част от училището. 17 години Чичо Тони е бил неразделна част от живота на учениците в 22-ро училище. Ходил с тях на екскурзии, на всеки техен бал. Жалко, че на нашия бал тази година той няма да присъства. Беше първи в списъка на всички класове. Работил по 13 часа на ден. Споделял пред колегите си от съседните магазинчета, че работата не му тежи. Напротив. Живота му беше тук. Не знам семейството какво е било, но живота му беше тук просто. Безкрайно беше отдаден на децата. Непрекъснато казваше, те ме зареждат с енергия. Те ходиха, споделиха с него. Той ги съветваше, вадеше ги от кризисни ситуации. Училищното ръководство подкрепило идеята на децата да сложат на входа на училището си портрет на учителя по доброта. Имаше най-хубавата музика вътре. Весело, влизаш, радваш се, заговаряте. Петък се радва с теб, че свършва учебна седмица. Понеделник скърби с нас. И след смъртта му, петъка беше в седмицата единствения слънчев ден. Той осмисля всичко, той винаги беше позитивен. Децата имат нужда от доброта и любов в живота си. Нещо, от което ние много отдавна сме ги лишили. Хубаво би било да им дадем и усмивки, и повече обич, и да ги подкрепим положително. Това, което ние не правим, а Чичо Тони е правил през много години за тях. Тайната в педагогиката на Чичо Тони може би се крие в това да изслушваме околните си и да търсим доброто около нас. Явно децата са отивали при него, защото е давал нещо, което не се заплаща с пари. Близост, мъдрост и най-вече искрена любов.